Здравейте, аз съм Шерон Хекс и добре дошли в следващия епизод на Скрибъл. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, в този момент съм нажил във Facebook страницата ми, където ще направим филма Изгубени в GTA 5. Така че не пропускайте днешния стрим, линк към страницата ми долу в описанието, дори да нямате регистрация, може да дойдете и да гледате. Освен това ще има раздаване на GTA 5, тъй че ако искате да спечелите или поне да имате шанс, може да дойдете и да се запишете. А сега, приятно гледане! Монстър, що приличаш на китайски учен, убиец? Що нямам звук? Пак ли ти почваш първи, бе, Айон? Да. Така, хора, това е монстъра. Това да не са клана учиха, бе. Не виждаш, че... Не виждаш, че човека... Монстър, това е на чаша и чашка има лице. Опа, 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 опа. Са, бъди со ме. Айде, ще... Какво е това? Роблокс герой? Ай... Айде, едно ок стана. Добре, ще ти си клоп, хора. Това си ти, така казваш. Не, вече не съм. Еволюирам. Без. Бях аз по-едно време. Така, какво е тут? Добре, думата се свързва с това. Не кажа, че това е монокъл, но се свързва с... Какво? Бинокъл ли? Монокъл. Това е носка палатка. Айде бе! Започва с З. Завършва на Е. Зрение! Аз написах зрение, брат! Без дискът написнах Д! Аз без дискът цъкнах ще и написах зрение. То ми изглежда към нека. И ние двамата сбъркахме по една. Аз чара фок с зрители, брат. Оркс. Аз няма да играя, приятно. Е, монстре, разбрахме се за това. Здраво, монстре, ти получи точка, само че 115 за твой късмет. Едно, две, три, четири, виж как сме се подредили. Така, слагаме ето тук. Не, чакай, няма да е чак толкова да. Надявам се. Така, нека го оправим. Какво? Така. Това е. Идамо, завърли е това. Изгърни, не завърли. Не трябваше да е това. Чакай. What? Така. Брат, това прилича на мечка. Не, не. Само по цвета го познах в началото и затова спита да направиш. Скалата. Квадрат. Ток жица. Това е домашен бургер. Чакай, не тук сега. Защо е лилавовът? Имаше едно лилаво, дете слагаше, не знам какво беше. Няма такова нещо. Така... А не, всъщност... Не знам. Това е масата. И жената иска да ги опакова за детето си. За даскало. Така. Тук има една ролка с едно нещо. Е така. И се приготвя с това нещо да опакова бургера. О, как се наричаше? Не, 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 не. Тук ще има нарязана краставица. Изи. Ей така. Не, как се пише? Като сте неграмотни. Тук ще има още кифтенца. Фолио! Вас е обегни на фолиото на Шарлок. Фолио! Фолио!
Ле! Пак ли монстър, бе? Кога дойде неговия ред? Е, това е въобще. Не, не го киквайте! Това какво е, брат? Яйца на училица? Това прилича на сона от лига. Верно много. Така. Диджей. Е, така пъп да има. Стоп! Кокака го позна. А, монстъре! А. Днеска не ме кефиш, монстъре. Що? Защото ме водиш. Аз винаги съм те водил. Не съм сигурен за това. Yes. Как му връзва на тоя днеска? И монстъра побежда. Ти трябва. Какво? Така, хитлериум чу. Аз го казах без дискъм шут на бази го казах. Хитлериум чу. Тука са уръдията. Тука са птиците. Къде ще има птици? Тука са танковете, които са за подводници. Ще ви пребия! Айде, дума, която никога не се е падала. Така. Това е център на някакъв град. Ето така. Тук отгоре от центъра се задава един танк. Гледайте колко яко го направих това танк. Васе, с главна буква ли започва? Кое? Името на думата, аз мисля думата. Не. Да, бе. И тука хората, брат, с дигнати ръце, тръгват да бягат. Монстъра идва в града. Какво прави този танк? Не знам. Отива на побира за с тях. Какво създава, така да кажа? Улеснено. Ими нищо не създава. А така, сега си боядисам къщите. Дървен моля... врати да сложим. Чакай малко, бе. Дай да направим някой друг облак отгоре. Може да го направим и дъждовно времето. Чай, сега ще завали дъжд. Хирошима. Шаро Фокс. А! Браво на коцето! Ма дай малко жокери, де. Е, казах, какво създава? А! По новините биха го казали... Там града на Хуи създаде... Нещо си между гражданите. По-използвана дума. В медиата, не хаос. Анархия. Паникюсаха ли на пръст? Паникюсаха! Суматоха. Да. Кой говори за суматоха някога? Как писах паникюсаха ми е интересно? Паникюсаха. Не можах да намеря йо. Това е Potato Man? Не. Ох, ще се самоубия. Как съм трети? Това е грешно. Това не е това. Вампир. Не се получава. Ма ни най-малко. Крокодил. Не се получава ни най-малко. Не. Ама аз познах ли бе? Да. А с кое какво беше? Дори не видях какво беше. Това е покемон. Не е покемон.
Хипопотам. Моля. Е, малко по-големичка трябваше да я макара. И тя си лази по вода. И тука да речем... Тихо, тихо! Коце! Как се наричаше? Оле, забравих думата, човек! Добре! Братаре, бе! Ох! Леле, забравих думата, напиши човек! Напиши хлебарка, бе! Напиши хлебарка, един път напиши нещо! Не, как му помага! Ама аз не чух какво казва куцака. Ей! Аз се сетих какво, обаче забравих думата! Така, това е тук на земята. Нищо. Това е нещо. Така... Шало Фоксе. Да. Така, това е земята. Дърно ли? Луната. Така, това е луната. Тук има някакъв кораб. А, чакай. Има някакъв кораб. Не знам това как да го нарисувам. Как бе? Сега. Той монстър с него бутон. Около космоса. О, стига бе. Какво си получаваш в интернета? Нали му подсказва и не познава бе. Аз си мислях за това, ма ти си го направил като лайно, брат. Честно, Чарофос, ти с телефон ли рисуваш? Не от компютър. Това не е от компютър, това е всичко съм. Това магаре ли е? Ако беше магаре, щях да се спукам с мен. Това е биг. А, говедо написах. Ей, добре, че се получи кралата, бе. Бик казах. Сега го съсипа. Ако го беше оставил това да е само... Втората обица на носа ще ще да е супер. Съсипа го сега, например руга. Добре, това е Бик. И тук е Бай Монстъра. Е родел. И той е много зловен Бай Монстъра. Как не е червено? Леле, той още спечели! И дни, бе! Днеска съм в кондиция. Какво? Днес съм в кондиция. Явно не си пил все още. Да. Както зна, всъщност. Майка ми ми забрани да пия алкохол преди да стане 7. Все още можеш да кикнеш. Не, ако ще ме кикват, аз няма да започи. Това ти го казвам. Клип няма да вляза, ако ме кикнете. Разбираме ли си така? Айде бе, Ребло, прави! А не, защото искам да си взема победата. Чакай хубаво да го направим. Ай не, че мене ме кикват, така ли? Е, няма да те кикваме вече. Е, за твоя клип ще те кикне много ясно. Това е буркан, с какво е? С кисели красавички. Е, това е целата, трябва да познаеш с какво е буркана. Оба. Тук е етикет има. Не. Това е мед. Добре, няма такъв точен цвят, чакай ще. Прича по-скоро на отровато и врат. Какво? Знаеш какво, по-скоро е така. Какво? Между тия цветове. Майонез. Кой си държи майонезата в буркан, бе? Има буркан. Най-вкусната майонезата е от буркан, бе. Айде, имаме време! Ако оцели трите, и монстър не познае моето. Чакай малко, ти да ги нацелиш, нали знаеш, че аз ще взема. Не. Пък и можеш сега много да те преба, ако им бях написал дума. Yes! Yes! Мачкай! Добре, как го познавам? Включих турбомод. Коце! Не!
Коце! Остави ме да обърна! Книга! Книга. Енциклопедия, нещо такова! Добре, какво е това? Айде! Мачкай! Страница! Аз написах страници! Хайде! Айде още два рунда! Мислиш, че ще стигнеш някога. Какво? А Шалхо, няма да, да ти позволя да влезеш в клипове, че няма да сложа никога линк в сенето тя. Ако не спреш да ли сложа на ти. Тук е монстър. Чакай, не така. Мале! Сапланар, бе! Да, баскетболна топка, добре. Да. Майко, ти ще мисля, че ще е кошер и се изчава се... Кошер, какъв кошер, бе? Е, така, като кошер и си вика мой... Играва. Yes! Играя. Ей! Брат, защо не можа да го напиша, бе? Аааа! Написах го преди тебе, ама трябваше да го изтриеш, защото го напи... Това е кола! А, какво това е кола? Как се ви казваха на тя? Чакай, да ти я напитам баща ми. Не знам защо написах ак. Това е монстър трък. Не, това е кола, това отстрани е крик. Това е гаечен ключ от тия... От едната стена с кръпче, от другата с полу. Тук има петно масло, което е изтекло. Чайте, от тук ще направя един гачен ключ да се подава. За по-яко. Тук един варел с масло. Айде. Е, няма да го познаят! Айде, бе! Автосервис. Буквално ви е по средата на картинката думата. Кула. Ох, ще съм втори, да му се не види. Yes. Кутия за инструменти. Аха. А, да ви се не види. Някой ще те да кутият. Е, ти заради ти учила спечели. Ти спечели, защото аз не им бях написал. Ти спечели как? Уф. От колко време не бях на второ място, чак ми стана неприятно. Но беше яко, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!